Днеска ще играем Among Us. Почваме. Айде. И сега тук чакаме. Още двама. Още двама чакаме. И почваме сега. Чакай да напиша thanks. Айде сега да почваме тук. Айде почваме. Айде почвай. Почвай. Така. Браво, какъв чудесен си. Айде сега. Добре, Кирилмет сме. Сега ще видим какъв рол сме. Сайниц. Не знам дали го казвам правилно. Айде сега да излитвам. О, не. Тук точно на рекордовете. Няма стане. Значи как го... Даваме хоп. Бягаме тук. Качваме се. О, бегаме. Чакай. Качвам се по стълбите. Сега почвам. Сега нещо стана. Ето. Знаех се. Иначе не знам къде беше. Колко се написали. Хора, ако знаете, там дето е мегафона, там съм аз. Ми скипвам. Какво да правя? Сега. Ей, тук съм аз. Хора, ей, тук съм аз. Как така? Край. Хора, сега ще го напиша. Значи тук го слагам. Вижте сега, аз съм артист. Така да го изтрия това е тук. Аха. Айде сега червено. Така. Не можах. Хора, тук ще рисувам. И тук драскам. Така. И тук драскам също. Хоп. Направо цялото драскам. Какво се прави? Хора, щупи ми се дъблета. Ей, така правя. Ау! Хора, искате ли подпис? Да ви направя подпис. Искате ли? Мацно. Чакай. Оп. Готово. Сега можем. Ето даваме подписчето. Що се го махнах? Сега. Оставяме го така. Добре. Айде бе. Ето оставяме го подписчето е тук. Не го махам.
Айде, да е гадно. Значи, казвам. Тук няма импостър. Ако искате да видите повече подписи, абонирайте се. Добре, значи когато свършим, тогава приключва видеото. Значи продължаваме. Карго, врум. Значи тук ще ги задраскам. Умря. Тук махам го. Така, готово. Карго, врум. Сега тук коле става. Айде пътеките. Значи продължаваме. Искате да се подпиша ли? Добре, ще се подпишем. Като много искате. Айде. Детко, голям. Хоп. Ето тук е невойнички. Не знам дали е така. Това е края на видеото. Ако искате повече видео, се абонирайте за канала. Тогава, чао и до нови срещи!